Здравейте пак, дами и господа. Това е урок номер 4 от Форекс за бедните или как да ядосаме змията. В този урок ще говорим интересни неща, свързани с стоп лоса. Малко променяме предварителния план. Стоп лос изобщо интересни, много интересни неща. Така, започваме. Ето една книга. Човекът преди много години, 50-те години на миналия век, човекът е бил по професия акробат, актьор, може би певец, не мога да кажа, и с своята партньорка са пътували по целия свят и са правили представления. Ходили са на места, където не е имало телефон. Все още, това е било 50-те години на миналия век, имало е само телеграф, поща, ходили си на такива места и той въпреки това е успявал да търгува на с акции на Нью-Йоркската фондова борса. Така, как го е правил? Ами как го е правил? Разглеждал е фундаментално компаниите да не бъдат много зле, чел е там да няма някакви големи скандали свързани с дадената компания, с нейните CEO-та, продуктите, които тя произвежда да бъдат търсени, да бъде всичко стабилно с компанията и в общи линии използвал стоп лос. Стоп лос, бидейки толкова далече, всички компании, които акциите им са били забранени стоп лосовете. Просто имало известен период, в който може да си използва стоп лос и изведнъж борсата решава, че вече стоп лос за тези компании няма да може да си използва. Той просто е продавал тези акции. Т.е. без стоп лос той не е търгувал изобщо, защото имал достъп до информация веднъж на 24 часа и веднъж седмично са му изпращали, брокера му изпращал една книжка с обобщение на всичките движения на акциите, просто нещо като бюлетин, седмичен бюлетин, може би е било два пъти седмично, не знам, не помня вече как било, може би е било веднъж седмично. И оттам вече той си е правил по-големите идеи, подбирал е нови акции и така нататък. Не е търгувал много акции по брой, просто е правилните акции успял да избере и естествено, когато е започнал с това, че са му платили около, не знам, 3000 или 5000 долара, са му платили, са му направили за някакво турне от серия от представления в Канада или къде беше, или пък не помня вече, или просто са му платили с пени стокс, т.е. с много-много ефтини акции на някаква компания. Та компания изведнъж открива нещо ли, какво прави там, не знам, някакво злато ли, какво открива. Не, минали каква е тая кума, изведнъж акциите скачат. Скачайки, той изведнъж се оказва, че спечелил 5000 долара или нещо подобно, е така без да работи. И от това го заинтригува да види как може да печели редовно. И оттам започва се занимава. Търси начини, започва много пари да губи. Докато се опитва, вижда, че няма такава логика между добри положителни новини и резултати на дадената, резултати от дадената компания. Т.е. имаме положителни новини, но цената, която резултатите, които ще получиш при една спекулация, купувайки при такива новини, в никакъв случай не е гарантирано да са положителни. Цената може да падне при положителни новини или нещо друго да стане. Нали, след положителни новини да се случи нещо друго, което да ти съсипа печалбата и да ти съсипа и капитала. Тъй, че той използва стоп лос, използва, разбира се, и фундаментален такъв анализ. И така се е справил. После е решил в един момент да се премести да търгува по-начестичко на Нью-Йоркската фондова борса, се премести да живее в Нью-Йорк и за постоянно да работи, но почва да губи. Поменя референс поинта си. Тоест точката, от която се ориентира какво да прави. И почва да губи, губейки се отказва да, по този начин да печели. Тоест пак се връща към старата си практика, стария си подход към акциите и от това нещо отново започва да печели. И така, в един хубав момент се оказва, че когато той само купува, той накъсо не продава. Само купува акции, държи и ги продава.
Когато се оказва, че една компания прави един short squeeze, така да се, както знаете какво значи, някак, когато продавате на късо акции, или някой спекулант голям продава на късо, той не продава на късо този, никога, когато продава заради, точно заради такива рискове, сигурно и заради други неща, но когато някой спекулант продава акции на късо, той на практика ги няма в сметката си, той ги купува от... той не ги купува, той ги взима назаем. И взимайки ги назаем от, там, от брокера си, после трябва да ги върне. И как може да ги върне акциите, след като ги няма? Първо взима ги като заем и след това ги връща. Нали? След това ги, да, и когато много рязко е скочила била цената на дадена компания, което е бил страшен късмет за него, защото той бил купил и то много акции от нея, с този скок на цената се притискват тези, притискат се тези продавачи на късо, те трябва да върнат акциите, но вече няма и акции достатъчно, защото повечето акциите вече са намалели, свободните акции, хората си ги изкупили, цената е скочила, а онези трябва да ги вземат, за да ги върнат, чакали са твърде дълго един вид и започват да се определят, да се водят едни преговори с такива собственици, които са купили акциите и им се предлагат даже по-високи цени от по-високи цени от пазарните. Само и само да върнат на заема, който имат във вид на акции. Нали? Тоест, готови са да платят повече от тези, които имат акции, само и само да могат да ги върнат. И така, той участва в един такъв отстрел, предлагат му доста пари, той чака, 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 в един момент се съгласява в един момент се съгласява да върне акции, т.е. да си продаде на много изгодна цена и накрая се оказва, че той приключва в общи линии така, книгата, която е завършва, всъщност той изкарал някъде към 2 милиона или 2 милиона и нещо. Сега, интересното в цялата тази работа е всъщност, че той може да го докаже това нещо, отива при издателя. Издателя казва, че трябва да види документите и така. Няма да ви разправя. Но в крайна сметка издава една книга почти, за която разбира се печели, става известен. Но той винаги използва стоп лос. Когато стоп лос е забранен за дадена акция, той продава акцията. Тоест, ако дадена акция е била с ако дадена акция е била с разрешен стоп лос известно време, но после Нью-Йоркската фондова борса забранява стоп лоса за тази акция, стоп лос поръчките, той просто продава тази акция и се хваща с друга, не се занимава с акции, които не може да им сложи стоп лос. Стоп лоса за него е бил форма на контрол на риск, защото е получавал информация за котировките веднъж на ден, т.е. нямало как да реагира. Нали, ако нещо се случи, за един ден много неща стават, а някой път и по-рядко е получавал информацията. Тъй, че в общи линии това е накратко. Как е взимал решение? Решение е взимал, като е правил квадрати. Квадрати на цената. Тоест, хваща една акция, която явно флуктуира в... Всъщност той е използвал голяма време в рамка, т.е. big time frame, нали, използвал, или big time frames, така да се каже, по-големички. И когато една акция е започвала да стои там в някакъв рейндж, някакъв коридор, хоризонтално, като неутрално движение, хоризонталното, нито печелите, нито губите, то е неутралното, да го кажем. И когато излезе, да рисува квадрати. И когато е излизала от тези, от тези квадрати цената, той просто е действал. Тоест, когато цената е, нали, слагала нещо като квадрат и
квадрати, квадрати или нещо подобно. И когато е излизала цената от тези квадрати и е влизала в друг квадрат, той е хващал цената нагоре и така нататък. Това е било горе-долу от неговата логика. Имало и късмет, фанал е 50-те години на миналия век и 60-те, фанал е едно от най-големите, от голямата депресия, след голямата депресия движения. И по този начин и късметът му е донесъл това. Така. Тоест, такъв референс поинт имал. Той имал и късмет, успява да спечели. Когато отишъл в Нью-Йорк е почнал да губи по-начестичко, когато е почнал да търгува в по-кратък таймфрейм, е решил да се премести, да изкара повечко пари, почнал е да губи от това нещо и пак се е върнал обратно. Предишната си дейност. Даже може би се, не помня, май се беше върнал изобщо и да работи на предишното си място, защото по-големият таймфрейм му е вършил работа. А по-малкият да стои постоянно на борсата, там да отвори офис и да търгува по няколко пъти на ден, не се е получавало. Комисионите са били, сещате се едни и същи комисионите и за по-голям таймфрейм, за по-малък таймфрейм, тъй че се генерирало доста разход и накрая в крайна сметка е губил доста пари, просто отказал. Така, сега да видим, значи ако отидете на Флор, то почти вече нищо не се търгува на пода на Нью-Йоркска, но там където викат, нали го знаете, там купувам, продавам със знаци и така нататък, знаете го това нещо там, а вече почти нищо не се търгува, всичко през компютрите минава, но там, когато някой ви вика в ухото или там всички почнат да викат и шума се вдигне, очевидно се вдига и активността. Тоест имате някакъв друг референс поинт, вашите референс поинт. Много шум, много викане, разбирате, че всъщност нещо става и вие трябва да отреагирате. Нали? Освен това, знаете, то до вас, че работи за Goldman Sachs, да кажем, примерно. А Goldman Sachs пуканки и фъстъци не купува и не продава. Те играят с милиарди. И когато почне да купува някой клиент на Goldman Sachs или самия Goldman Sachs за собствена сметка, не знам дали знаете, там има отчет за трейдинг, дейността на всяка една публична банка или компания, или инвестиционна банка, която се търгува на борсата, са длъжни да отчитат и може да видите там 10K или как беше, забравя го вече как му беше името на този отчет годишен, 10K трябва да го, ако искате го вижте, той показва, че средно по около 25 работни дни в годината Goldman Sachs губи пари. Останалите до 250 работни дни, т.е. останалите 225 работни дни, средно те печелят пари. Да, и когато губят, между другото, губят около една трета средната загуба за тези 25 дни е по-ниска, отколкото средната печалба за останалите. Т.е. само една трета от средната за останалите. Нещо подобно беше статистика. Т.е. знаят как да печелят пари, това не е от комисиони, това е само от трейдинг. Така, значи, когато почна да ви вика и в ухото някой и Goldman Sachs ви е съсед в пита, къде сте застанали и той почне да купува, значи някой му е казал, че трябва да купува, а вие може и да го чуете това нещо, кой какво му казва, защото там се не всичко става с слушалка, всичко, повечето неща са със знаци. И можете да го чуете, когато му казват на него и когато почне да купува, той може да купувате и вие. И когато този референс поинт е отпаднал с отпадането на питовете, където се е търгувало, е дошло времето на компютрите, трейдерите, които са се трансферират, са взели офисче и са седнали пред компютъра, са започнали да губят. Или поне повечето са почнали да губят. Една малка част се настрои. Другите не са успели. Просто референс поинта вече е друг. Отправната им точка за решенията вече е съвсем различна. Тъй, че те не са се успели да се адаптират. Така. Другото нещо, което искаме да разберем, това е този трейдър. Той, това е журналист. Трейдър е това. Това е журналиста, който също е трейдър, но има такъв канал. Той работи, мисля, че в Deutsche Bank. Ако не се бъркам или работи в няколко инвестиционни банки, значи да поговорим само за мащабите. Ако нямате сметка в Deutsche Bank от
повече от 50 милиона долара, не може да му се обадите по телефона и той да ви отвори позиция. Трябва да работите с компютър, т.е. трябва да работите с алгоритъм. И то пак трябва да имате сметка от няколко милиона, за да си играете в Deutsche Bank. А иначе трябва да отидете при брокер, който ще ви вземе 100 долара или 50 долара, за да отворите сметка там. Нали, тук 50 милиона. Тук се работи с софтуер, с търговска платформа, там ще работите по телефона, а те между другото имат електронна платформа, която от 70-80 години. Тоест никакъв напредък няма и не ми трябва, то всичко е по-бавно там. Но как става? Обажда му се един по телефона и му казва, може ли да купа британска лира срещу долар, т.е. британски лири срещу долар и да купа за британски лири за около 100 милиона долара. Той казва, добре, имаш 100 милиона долара, имаш британски лири за 100 милиона долара, открита позиция при мен. След малко се обажда друг и му казва, може ли да продам британска лира срещу долар за половин милиард. И той казва, няма проблем, продаваме за половин милиард. След това му се обажда още няколко, двама човека искат по 50 хиляди да купат британска лира и той се оказва, че в един момент вижда, че има голям продавач на лири. Много голям. Половин милиард е продал, другите не могат да купат толкова. И макар, че той губи в 75% от сделките си заради тесните спредове, които са тесни спредовете, а са тесни, защото има конкуренция и между банки на неговото ниво и на това ниво. И колкото по-голяма конкуренцията, толкова по-тесен спред става. И се оказа, че той губи в 75% от сделките си. Но печели и компенсира с информацията, която получава за неговите клиенти, че като се изтръскат някакви големи пари в една посока и създадат някакво движение, някаква вълна, той може да яхне с част от парите на Deutsche Bank, да отвори позиция за негова сметка, т.е. за сметка на Deutsche Bank и да си избие разходите. Да. И от това печели. Нали, това печели, че това... Тоест, неговото ниво е друго ниво, но логиката е абсолютно същата. Софтуера е друг. Стоповете най-вероятно при тях са гарантирани при него. И така както сте вие на MetaTrader е спрямо него, така като той като инвестиционна банка, той е market maker, или по-скоро market maker-ите са дори ето тези. Ето тези са market maker-ите. Market maker-ите, знаете, че отгоре има едно ниво. Едряци. Отдолу има едно ниво едряци и цената някъде стои между тези едряци, примерно, и те правят пазара. Нещо подобно са market maker-ите. Те правят пазара, market maker. Този вече едно по-високо ниво. Този едно по-високо ниво, но дори и той е market maker, той не е market mover. Така както сте вие към този, така е той към market mover. Тоест, колкото сте вие дребни спрямо неговите позиции, толкова той е дребен спрямо тези, които движат пазар. Тези, които движат пазара, те не са market maker, те са market mover. А тези, които движат пазари спрямо змията, спрямо антихриста, са толкова дребни, както сте вие към него или той към тези, които движат пазара, толкова са дребни към антихриста. Антихриста пък е към змията също толкова дребен. Нали? А змията вече към Господ също е толкова дребна. Тоест, в крайна сметка, те са подчинени далечен план ще си отидат, където има мястото. Така, но това в далечен план. За сега на Земята управлява тя, Земята. Сега продължаваме нататък. Значи, трябва да имате референс поинт. Значи, дайте да поговорим за стоп лос. Значи, дайте да мислим малко от нашата гледна точка. Имаме стоп лос. И някой ни казва, нали, някой ни казва, ми виж какво, аз съм умен, имам очила. Очилата не са тънки, не са дебели, не са толкова тънки стъклата, има са такива.
Имам очила и на мозъка си дори, не само отвънка на главата, но и вътре. Аз съм много умен, много съм интелигентен и знаеш какво правя. Аз взимам примерно тук да кажем, няма значение, и отварям позиция, бъдещето не го знам, отварям позиция тук. Да, защото съм много умен и знам, че ще отия нагоре. Но слагам стоп лос. Като си умен и като предсказваш пазари, като знаеш, че отида нагоре, що слагаш стоп лос? Карай без стоп лос. Нали си умен, нали си го предсказал. Ако слагаш стоп лос, що се мъчиш да предсказваш пазар? Тоест, ако не си сигурен и слагаш стоп лос, тогава що предсказваш? А ако си абсолютно сигурен, що слагаш стоп лос? Карай без стоп лос. Нали, или нямаш смелост. Не си, сигурен си, но не си съвсем сигурен. Нали, сигурен си, но не си уверен. Нали, като станеш уверен, тогава ми говори. Та значи слагаш стоп лос, пазара, и слагам take profit 3 към 1. Значи стоп лоса тук, 3 пъти повече над позицията, тук отваряме позицията, кажем, стоп лос слагаме тук, но 3 пъти по-високо слагаме take profit. Има логика, нали? Има логика. Ще печелим 3 пъти повече, отколкото че губим. Аз мисля, че това е всеки идиот, нали, такъв с очила. Нали, и отвътре и отвънка, всеки идиот може да ви каже да. Нали, но нека да видим какво ще се получи. Да. Значи, слагате стоп лос, слагате take profit 3 пъти нагоре. Първият път ви удира стоп лос. Вторият път пак ви удира стоп лос. Третият път пак ви удира стоп лоса. И четвъртия път, да кажем, ви не ви удря стоп лоса, удряте take profit. Примерно казвам, четвъртия път или нещо подобно. Оказва се, че ако искате да сте още по-умен, нали, т.е. да нацакате някой професор, някой счетоводител, някой академик, някой, нали, знаете, доктор, някой, не доктор, а професор, или академик, ако искате да го нацакате, ами сложете стоп лос и сложете take profit-а 10 пъти по-високо. Какво ще се случи? Ами 10 пъти по-често ще ви удря стоп лоса, докато най-накрая, естествено, нали, след като пазара се размърда на някъде, уцелите го, нали, ви удари take profit-а. Ако искате да сте още по-умни, ми сложете го на 1000 пъти по-високо. Значи сложете стоп лоса доста близко и 1000 пъти повече. На един пипс го сложете стоп лоса и един пипс няма да ви разреши, ама да кажем на 5 пипса и на 5000 пипса сложете take profit. Какво ще стане? Ами най-вероятно 100 пъти ще ви удари стоп лоса в рамките на 3 дена, да кажем. След това цената ще мърда по... нагоре ще мърда няколко стотин пипса, но пак ще се връща и пак ще ви го удря. И така, когато минат 1500 пъти да ви удари стоп лоса на 5 пипса, един път ще се случи цената да ви удари и take profit и да вземете парите. До тогава, естествено, че ще сте загубили много повече, нали, заради спреда и заради там разстоянието до стоп лоса, естествено, че сте загубили много повече, отколкото ще получите. Това е естествено, нали? Нали, вие сте умен, но крайните ви резултати трябва да бъдат, бидейки академик, бидейки счетоводител, трябва да имате и твърда заплата. Ако не сте на твърда заплата, вие ще умрете от глад. Нали? Тоест, бидейки толкова умен, с такава глава, мозъка ви работейки така активно и вече косата започвайки, нали, там тревата да улесява на това място заради високата температура, заради активната работа на мозъка, трябва сте и на заплата. Ако не сте на заплата, ще умрете от глад. Тоест не може да сте и умен, и образован, и интелигентен, и да имате положителни резултати в нещо, което е нелинейно, непредсказуемо, недетерминирано и хаотично. Няма как. Образованието, добрите резултати и умът вървят с учене, с формули, с логика, с помнене. Тук помнене няма, защото нищо не се повтаря в бъдещето. Е, това нещо е миналото, това е помненето, а това е бъдещето. Не тези, тези не са бъдещето. Всичко тук е бъдещето. Ето тук е бъдещето.
А това е минало. Окей? Тъй, че колкото и да помните, няма как по миналото да предсказвате бъдещето. Такава е системата. Ако не ви харесва тази система, си сменете професията. Просто, ако можете много да помните, станете лекар. Те много помнят. Ако можете много да зазубрате, станете флашка. Работете като флашка. Тя също много помни, флашката. И така, значи продължаваме нататък. Нататък казваме, че няма никакво значение как подхождаме към пазара механично. Щом подхождаме механично, крайните ни резултати са на дълбоко мислещи идиоти. Това е принцип. Няма значение дали слагаме стоп лос, тръкаме едно спрямо тейк профита, няма. Когато някой ви каже, или 5-10 пъти, или 1000 пъти, нали, слагаме, когато някой ви каже, че вие трябва да знаете къде ще бъде изхода ви, входа ви и изхода ви от дадена позиция, преди да сте отворили. Значи, кога ще излезете от дадена позиция, т.е. кога ще сложите тейк профита, къде ще ви е стоп лоса, ако тръгне в обратната посока, вие го попитайте, той може ли да ви каже на къде ще тръгне този финансов инструмент, на къде ще тръгне цената. И как ще се движи, колко ще мръдне, колко високо ще отиде, това го попитайте. Ако той не може да ви каже, му кажете да си гледа работата. Вие не можете предварително да знаете къде ще отворите и ще затворите позицията, ако не знаете какво ще стане. Ако аз знам какво ще стане от този момент напред, аз знам, че тук ще продам, ето тук. Знам къде ще си сложа стоп лос, ако изобщо слагам стоп лос, защото за какво ми е стоп лос, като знам бъдещето. Нали? И знам къде ще ми бъде take profit-а. Аз това го знам. Ама аз това го знам след като знам бъдещето. Ако не го знам бъдещето, няма как да знам колко да влезе, какъв риск да поема. Няма как, аз не искам никакъв риск да поема. Колко пари може да си позволите да... Не дейте да залагате повече пари, отколкото може да си позволите да загубите. Аз изобщо, аз съм беден, аз не мога да си позволя да загубя, аз и сега съм в дефицит. Не мога да бъда и с една стотинка по-голям дефицит. Тоест не мога да си позволя изобщо нищо да загуба, а и нямам никакво желание. Дори може да си позволя да бях милионер и милиардер, не съм мазохист. Тъй, че не мога да не искам да си позволя никакви пари да загуба, аз казино, ако не намеря начин как да печеля, аз не влизам. Разбирате ли? Тоест аз не съм мазохист. Дори милиардер да бях, пак нямаше да бъда мазохист. Тъй, че когато някой ви го казва това нещо, гледайте на него като на дълбоко мислещ идиот. Просто гледайте го в очите и кимайте с разбиране и го оставете да се наговори, ако имате време. Разбирате, че иначе си е така. И след това, значи казваме, че механично към пазара не може да подходим. Ако подходим механично към пазара, ще имаме резултати на дълбоко мислещи идиоти. Разбирате? Тоест, механично не можем и трябва да се учиме сега нашите опорни точки какви да бъдат. Нали, не просто да си затворим очите, да отворим една позиция, да сложим стопа тук, а 1000 пъти по-нависоко да сложим take profit. Да, между другото, тази платформа, само ще ви кажа, на която те играят, ако някой от, нали, на тази платформа, тя е с гарантирани стопове, между другото има такива платформи. Тя не е платформа, там всичко е по телефона и всичко е по-бавно, защото все пак сумите са по-големи, но идеята е, че ако техния Форекс, да го наречем, който е друг Форекс или друга платформа, друго ниво, ако някой купи за 1 милиард ето на MetaTrader 4 платформата, този курса на британска лира долар ще излети през екрана, през тавана, през покрива, през ниските слоеве на атмосферата, някъде към стратосферата ще се спре, ако купи 1 милиард някой от неговите клиенти. Тоест, това е друг свят. Това при нас е друг свят. Тук е друг свят, при нас е друг свят. А маркет муверите, които движат пазари, които са решили как да бъде пазара, а то почине на правилата на хаоса, и ще поговорим до края на видеото за хаоса. Хаоса представлява един единствен ред. Един единствен ред. Това не са два реда. Един единствен ред, при който единствен ред, всичко е възможно,
Нищо не е изключено. И точно заради това хаосът е непредсказуем. Ако почнете от хаоса да махате, това да кажете, това е невъзможно, това е изключено, той вече не е пълен хаос. Той става по-предсказуем. Ограничавате го, свивате му диапазона на непредсказуемост. Така. Какво е лошото? Че е непредсказуем от наша гледна точка. Всъщност това не е много лошо, защото по този начин няма конкуренция. Иначе, ако беше предсказуем, ще да фалира като социализма. В един момент започват да го използват твърде много хора и почват да работи за тези, които трябва да работят за него. Трябва да той да използват, започват те да го използват. И фалира. Обявява се за там престъпление срещу човечеството. Същото ще стане и с пазарите. Ако може да ги използват и станат предсказуеми и всеки може да печели от тях, те ще бъдат обявени за терористични организации или пък за престъпление срещу човечеството. Но сега за сега всичко е наред. Може би 100 години, може би 120, 150, няма да се промени нищо. По отношение на пазарите и пазарната икономика. Така. Следващият момент е какво му е хубавото на хаоса. Хубавото му на хаоса е, че след като всичко е възможно и нищо не е изключено, тогава на всеки, не знам там колко време, нали, не е ритмично, не е циклично, не е предсказуемо, но имаме периоди, в които пазарът е много подреден. Много подреден, движи се някъде примерно подредено. Нали, т.е. имаме периоди на пълна предсказуемост, като едно зарече, което го фърляте, да кажем, примерно 5 пъти подред. Той има 6 страни, вие правите серии от по 5 фърлени, или по 6 хвърлени. 6 страни, серии от по 6 хвърлени. И в крайна сметка имате и серии от 1, 2, 3, 4, 5, 6. Имате серии от 1, 1, 1, 1, 1, 1, 6 пъти 1. Нали, имате серии от 6, 5, 4, 3, 2, 2. Това са подредени такива за нашето съзнание. Тоест в хаоса и такива има, рядко са, но ги има. Те имат също еднакъв шанс, математически, теоретически шанс. Тъй, че това е хубавото на хаоса, че има периоди, когато той е подреден и вътрешно подреден и предсказуем. Другия път ще говорим за вътрешната подредба. Нали, какво значи вътрешна подредба, какво значи волативност. Волативността не е хаос, а волативността е амплитуда. Тя не е хаос, не е безредие, волативността. Не е безредие. Хаоса също не е безредие, защото един единствен такъв ред има като хаоса. А в него има периоди на страшен ред. Нали? А защото всичко е възможно и нищо не е изключено, но волативността, това е амплитудата. Представете си е на амплитудата, примерно височината на баловете, чертичките. Това е волативността, височината на чертичките, но защото пазар е сложен. Другия път ще говорим за фракталност и за подреденост на пазара. Така, ами това е. Какво да ви кажа друго интересно, подписвайте се, лайквайте видеото, може да го споделяте също, не е лошо като идея. И можете да... Трябва вече да сложа линка към PayPal. Можете да помогнете да подобриме качеството на клиповете, защото така е доста мътно, но разбираемо според мен. И добре, до следващия път. Това е. Виждане.